Потребяваните автомобили ще продължат да се продават. Клиента може да дойде да си купи автомобил от нас на момента за 20 минути. С TBI нещата се случват много бързо. Колата е нещо, което трябва да ти служи на теб, не ти на нея. Говорим си за пазаруване без компромиси. Здравейте и добре дошли в поредния епизод на TBI Growth Talks. Аз съм Мишо Стефанов, вашия любим водещ. А днес темата е пазара на автомобили в България. Една изключително интересна тема за много динамичен пазар. Тук с нас е Ася Асенова, изпълнителен директор на Ивас Ауто, компания пионер в вноса на автомобили. Много интересни неща има тя да ни разкаже. Добре дошла в нашото студио. Здравейте, благодаря ви. Много се радвам, че сме заедно. Казвате, че вашата цел като компания е всеки клиент да намери точния автомобил, точното решение. По този разговор за мен лично е важен. Трябва вече да си сменим колата, така че много неща и аз ще се надявам да си взема от него. Но в последните години и особено така след пандемията станахме свидетели на рязко покачване на цените. Сега сякаш се стабилизират. Какво трябва потребителя да гледа в такива несигурни малко финансови условия? Как трябва да си избираме автомобил? Нашия опит показва, че е хубаво, когато човек избира автомобил, първо да си отговори на няколко въпроса. Дали може да го обслужва този автомобил, да го поддържа и за какво му е нужен автомобила. Дали ще бъде в градска среда, дали ще пътува извънградско. Това е много важно. Това с обслужването е много интересно. Да. Мой приятел преди време, той работеше в вносител на голяма марка автомобили. Той каза, че огромна част от хората, много скъпа марка, които си купуват тези автомобили, след това не могат да си позволят да им сменят гумите, например. Ние имаме същия опит с клиенти, които си купуват скъпи автомобили, които не могат да поддържат, когато дойде време за смяна на гуми или за обслужване или за някаква поддръжка на този автомобил, се налага да пренебрегнат елементарни нужди, примерно да отидат на почивка за сметка на това, да си купят гуми на колата. Рубуваш на колата. Да, което не е окей. Нали? Да. Колата е нещо, което трябва да ти служи на теб, не ти на нея. Много интересно това. Преди много години моя баща имаше малка компания и разказваше за свой партньор от друга компания, която единствената му мечта е била да си купи джип. Да. Това е, той като има джип, всичко вече явно ще бъде... Българина обича джип като цяло, тук хората обичат големи коли. Това е така. Да. Няма да коментираме народопсихологическите защо това е така, защо има нужда от големи коли. Говорим си за пазаруване без компромиси. Много ми беше интересно да науча, че миналата година оборота през решенията на TBI за разсрочено плащане, вашия специално, е бил 300% по-висок, сравнен с година по-рано. Можете ли да ни разкажете по какъв начин тази гъвкава възможност помага на клиентите, на вашия бизнес? Това е продукт, който от много давна го има в Европа. В България е съвсем наскоро познат. И клиента може да дойде да си купи автомобил от нас на момента за 20 минути, без да се налага да ходи до някой офис, да разписва нещо, да подготвя някакви документи, които са бавни и изискват много време. На място при нас в рамките на 10-20 минути може да се здобие с желания автомобил. Тоест става лесно и бързо. Много лесно и много бързо. Това нещо подхранва ли готовността ни да си купуваме автомобили, които не можем да си позволим? Виждате ли връзка между това, че е толкова лесно и аз взимам голямо решение и после му сърбам по парата? Имаме ли такъв елемент? Не мисля. Не мисля. Мисля, че хората са разумни и знаят какво могат да си позволят. Има изключения, но те са... Не е практика. От 14 години Ивас Ауто е на пазара. Винаги ми е било много интересно дали се сменят потребителските предпочитания. Хората какви коли си купуваха преди и сега. Виждаш ли някакви промени сериозни? Не мисля, че има сериозни промени. Българина си е традиционалист, залага си на доказани марки. Трудно в България би се наложила някоя китайска марка автомобил. Европа в момента е залята от китайски електрически автомобили, които хората пазаруват на килограм, защото са ефтини. Но в България не мисля, че това би се случило. Да. Вие имате активна Фейсбук страница. Да. Може ли мъничко да ни разкажеш за това как използвате специално този канал за популяризация, за активиране на потребителите, за информиране? Главно Фейсбук и другите платформи, които използваме,
са за това да уведомяваме клиентите за автомобилите, които пристигат, защото ние нямаме точно определен ден, в който идват автомобили, ние получаваме нови автомобили всеки ден. И ако някой клиент е бил при нас днес, не е намерил това, което търси, хубаво е да види, че утре го имаме. То утре е дошло и може да се върне. Хората следят там? Следят, да. Да. Как виждаш ти изобщо решението човек да си закупи автомобил? Как го взима? Имаме ли групи хора, които взимат решения по различен начин? Да, има някои, които взимат решения импулсивно, има други, които казват, трябва да попитам жената. Естествено. Да. Естествено. Да, различни типове хора има. На някои им трябва повече време да дойдат да видят един-два пъти автомобила. Някои решават, че това е тяхния автомобил, познават го веднага. Различни са. Да, различни са. Навлизат се повече електроавтомобилите. Да. Интересен е въпросът за използваните такива. Сега виждаме тенденции, например, започват градовете да затварят определени зони за автомобили, които имат, нали, повече вредни емисии и така нататък. Това как се отразява на вашия бизнес? Бих казала, че не се отразява на нашия бизнес, защото от край време големите градове пазаруват по-нови автомобили. И тези, които са с по-ниския клас евростандарт, обикновено заминават за по-малки градове или села, където няма тези ограничения. А какво крият следващите 5 до 10 години от вашата гледна точка за бизнеса? Виждаме, че доста от производителите на нови автомобили наистина вървят повече към устойчивост спрямо природа, нови модели електроавтомобили. Съответно, пазара на употребявани автомобили, очакваше някаква промяна на него да настъпи спрямо тези промени в производството сега. След 10 години реално колите днес ще бъдат употребяваните, които в България най-вероятно ще се купуват. Да, възможно е нещо да се промени. Но мисля, че употребяваните автомобили ще продължат да се продават. Дали ще бъдат за ползване тук в страната или ще се отворят на някакви нови пазари, на които ще се изнасят, ще видим. Добре. И все пак, ако днес трябва да си купя аз кола, нали, за такъв започнахме от този разговор, на къде ще ме насочиш? С какво да почна търсенето? Първо трябва да прецените за какво ще ви трябва този автомобил. Ако решите, може да дойдете при нас. Ние имаме обучен персонал, дългогодишен, който може да ви помогне в избора. Защото много хора идват при нас с моят приятел има такава, искам и аз такава. Само, че защо ще я ползваш ти, нали, за какво я ползва той, има разлика. Ако успеете да си отговорите на въпроса дали ще ходите да возите, да речем, децата в центъра на града всеки ден по задръстванията, не ви трябва голям джип или лимузина. Жалко, знаех си, че най-вероятно това е отговор. Но пък ако ще пътувате на дълги разстояния, разбира се, че не ви трябва малка кола, защото няма да ви е комфортно. Добре. Избрал съм си автомобил с помощта на вашите обучени консултанти. Те са ме разобедили от джипа. Казали са, господине, моля ви се, занимайте с глупости. Децата до училище там до Княжево трябва да стигнат. Взимам си някакъв по-малък автомобил, обаче нямам парите на куп или ги имам, а не искам да ги давам на куп. Решавам да използвам опциите, които TBI предлага. Какво се случва после? Вече съм при вас в автокъщата. Какво се случва? Ето, казвам, това е моята кола. Да, това е вашата кола. Добре, те много хора така, дори да имат парите, не искат да ги дадат, защото могат да ги използват за някакъв бизнес, който ще им донесе повече доходи, отколкото да ги инвестират в автомобил. И това е прекрасна опция, защото с TBI нещата се случват много бързо. Просто ще ни дадете вашата лична карта, ние ще кандидатстваме, вие ще си изберете вноските, които ще ви бъдат окей, няма да ви натоварват финансово. И на море ще могат да идат. Можете да отидете на море, можете и на планина. Да, после сигурно и за гуми. Не, ако беше джип, сигурно и за гуми с TBI трябва да разговарям, но... Зависи, да. Но в рамките на 10 на минутки ще се свърже с вас консултант от TBI, ще проведете 2-минутен разговор и след това вече можете да вземете автомобила. Тоест толкова е бързо. Няма нищо друго. Да, абсолютно нищо друго. Няма нужда да ходите където и да било, да разписвате, да вадите някакви бележки от работодател. Това означава, че вие реално с колегите от TBI работите ежедневно. Да. Ежедневно имаме комуникация, имаме бърза връзка, винаги може да разчитаме на тях. По традиция трябва да задам едни 3 блиц въпроса, бързи, на които ми отговаряш с едно изречение. Първи въпрос. Плановете ни за бизнеса през следващата година са?
грандиозни. Добре. И това включва? Това включва да продължаваме да развиваме бизнеса и да можем да стигнем до повече потребители. Последния път, в който си сътрудничихме успешно с търговски представител на TBI беше? Вчера, тъй като освен, че осъществихме няколко продажби, трябваше да се чуем и за днешната ми визита при вас. Това гостуване. Тоест, говорите си по всякакви теми. Да, за всякакви теми си говориме, имаме постоянна комуникация. Чудесно. Супер. Да. И последният ми блиц въпрос е, чрез алтернативните разплащателни методи успяваме да продаваме повече, да привлечем повече клиенти. Аз и Сема много благодаря за гостуването в нашото студио. Изключително удоволствие. Аз съм Мишо Стефанов, а вие бяхте с TBI Grow Talks. Разходихме се из страшно много бизнес сектори и видяхме как алтернативните разплащателни методи са полезна иновация, вдъхновяват потребителите, развиват пазара. Надявам се да сте вдъхновени и вие, да ги приложите, използвате и да развивате собствения си бизнес. А от нас очаквайте нови вълнуващи приключения съвсем скоро.